Здравейте с новините по света у нас. Опашки от желаящи да се вакцинират през почивните дни в столичната болница Пирогов. Как премина имунизацията там през уикенда и какво се предвижда, ще разберем от Майя Димитрова, която проследи брифинга на директора на лечебното заведение, професор Асен Балтов. Добро утро! Здравейте от Пирогов. Тук вакцинационните кабинети все още не работят, но това се очаква да стане всеки момент до 13 часа. Те ще имунизират хора от първите две фази, а след това от 13 часа, докато има хора, всеки, който желая, може да дойде и да бъде вакциниран. Така ще продължи във всички делнични дни, а в събота и неделя ще може всеки желаещ да се вакцинира през целия ден, без да се записва предварително, но разбира се, препоръчително, ако все пак успее да се запише, за да се спазва някакъв ред. От думите на професор Балтов стана ясно, че само за вчерашния ден са били вакцинирани 750 души в Пирогов и 1950 души за трите дни от началото на така наречената масова имунизация. Това е в пъти повече, отколкото за целия период, откакто се извършват вакцинации в Пирогов. Да припомним, че днес в процеса на вакцинация се включват и личните лекари, но повече за това как протекоха тези първи дни да чуем от самият професор Балтов. След обяд до неделя вечерта в Пирогов са вакцинирани 1950 пациента с първа доза на Оксфорд AstraZeneca, като това е само така образно да видите за какво количество от хора става дума. За предишния период, от 27 декември до този уикенд, общо вакцинираните в Пирогов са били 4200, от които 1250 са втора доза. Разбирате, че говорим вече за съвсем други мащаби и възможности. По този начин успяхме да дадем възможност на много хора да дойдат сами, да направят своя личен избор. Повече подробности за това къде и как може да се вакцинирате, може да откриете на нашия сайт bnt.bg. Благодаря ти за тази информация, Майя Димитрова. Според данните на един информационен портал, общият брой на поставаните дози ваксини у нас е 119 354, като само за денонощието са 10 998, а новите случаи на COVID в страната са 227. Положителни са 8% от направените общо 2792 теста. Излекувани са 114 души, починали са 15. Пандемията ще приключи през 2022, това заяви регионалният директор на Световната здравна организация за Европа. През датската държавна телевизия Ханс Клуге каза, че и тази година коронавирусът ще доминира дневния ред на обществото, но ще бъде по-управляем. Един от основните фактори за справянето с нея е, че вакцинирането, допълни регионалният директор на СЗО. По света, по етапно облекчаване на мерките в Великобритания, учениците се връщат в клас в Германия, Испания започва масово тестване на учители, а в Гърция започват подготовка за летния туристически сезон. В страната ще се влиза с вакцинационен паспорт или отрицателен PCR тест. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. Останете с Денят започва. Какво ще бъде времето, ще разберете след малко от Павлета Терзийска.